След седмиците на ежедневни бомбени заплахи, директорът на столичното 51-во училище Асен Александров поиска тежки наказания за учениците, подали фалшиви сигнали за бомба. На този фон новите разписани правила от МВР за действие при бомбена заплаха срещат сериозен отпор от страна на директорите на училищата. Всичко за сигурността на децата и за наказанията с възпитателна цел. Ще говорим сега с Асен Александров, директор на 51-во училище Елисавета Багряна. Добро утро, господин Александров. Добро утро. И да започнем с този въпрос. Защо дойде това недоволство след всички тези нови правила, които бяха разписани от МВР? Всъщност няма недоволство. Напротив, много сме доволни директорите. Недоволни сме от начина, по който се прилагат. Поздравяваме, благодарни сме на Министерството на вътрешните работи, че разписаха тия правила. Аз като председател на Сдружението на директорите и моя колега Диан Стаматов, като председател на другото сдружение, се борим за това от 10 години. Но правилата дойдаха във вторник. Във вторник, нали, след изборите, примерно в 51-во училище някъде... Бяха започнали отново следващата порция заплахи. Някои от директорите не бяха получили тези правила, не знаеха, че съществуват и действаха както предишните 10-15 години. След като получиха сигнала, общо взето как се действа? Като се получи някакъв сигнал по имейл, идва полицията и ти казват, какво ще правиме? Взимай си решение, ти си директора. И в този случай директорите си действали по този начин, пуснали са учениците. След обеда идва, там получават сигнал от полицията, че са нарушили разпореждането, което те не са го видяли, не са го подписали и им се съставят някакви актове. Всъщност за това е недоволство. Такъв пример е по четвъртък с директорката на 81-во училище. Идват полицаи, които ѝ казват, има сигнал, ми най-хубаво да ги евакуираме децата. Тя евакуира децата, обати след половин час, ма защо ги евакуира децата? И тя казва, получих устно разпореждане. А в наредбата на полицията, в процедурата по-точно, е разписано, че когато дойде полицията, се съставя двустранен протокол. Има ли време да се прави този протокол при положение, че ако има такава бомбена заплаха, децата, ако трябва да се изкарат навън, ще чакат да се напише протокол и тогава ли? Той протокол може да се направи за 30 секунди. Какъв е проблемът? Питаме колко време ще отнеме. Колко време? Той протокол може да бъде едно циркулярно писмо, в което като дойде полицията да се попълни само името на училището, в колко часа е подписан и какво да се направи, да се евакуира или да не се евакуира. Това е работа за 30 секунди. Защото иначе, тъй като никой не иска да поеме така пълната отговорност и започват споровете. Всъщност от това сме недоволни, че според нас служителите, редовите служители на МВР все още не са свикнали с тази процедура, че отговорност се поема писмено, когато наредиш. Кажете сега, ако днес в някое училище се получи имейл за бомбена заплаха, как трябва да се процедира? Звъним на 112, децата седят, продължават да си учат, докато не дойде полицията или веднага ги евакуираме. Каква е процедура? Значи, накратко това, което е написано в процедурата, тя е от 28 точки, но първото е не се паникьосвай. Второто е приеми заплахата за реална. Смисъл, не мисли дали е реална или нереална. Веднага се обади на 112 и докато те дойдат, полицията докато дойде, предприеми някакви мерки. Те са група, която предварително определена, прави предварителен оглед, така както го нарича министър на вътрешните работи, на сградата. В смисъл, минава се по коридорите определени лица и ако видят нещо съмнително, го запомнят това нещо съмнително, съответните учители, ако нещо са забелязали необичайно в класните стаи, казват на директора. И когато дойде полицията, им се казват това, което е забелязано. На третия етаж видяхме такъв пакет, на четвърти и така нататък. Полицията може би прави още един оглед, служители на полицията с, да кажем, хора от училището. А класните стаи, където са децата, те са си вътре. Там някой проверява ли? Те там са вътре децата. Това полицията трябва да го каже, дали да се проверява всяка класна стая или не. Предполагам, че ако трябва да се проверява всяка класна стая, преди това трябва да се излезли децата навънка, защото много е трудно. Те са седнали на местата си, раници, други работи имат. Те трябва да се излезат с раниците. И след като се прецени дали има опасност или не,
децата или се извеждат навън, или не се извеждат. И до сега проблема, който фактически неудобство най-голямо беше, че след като се евакуират децата навънка, в двора, кой да вземе решението дали да си отидат вкъщи или пак да се върнат. Защото взимането на решение да си отидат вкъщи, особено при малките ученици, е свързано, че примерно поне 20-30 деца не могат да дойдат в близките час-два, къде да седат, кой да бъде с тях. Айде, учителите им ще бъдат с тях, ама ако е студено. Ето, тези неща са наистина голяма отговорност. И това е. Няма никакво неподчинение. Директорите искат твърдо и ясно да им се каже дали да евакуират децата или да не евакуират и да се направи двустранен протокол. Господин Александров, вие направихте едно, така да кажем, едно предложение за взимането на една крайна мярка. Ако един ученик, който е бил установен, че е подал сигнал за бомба в училището, да бъде изключен от училището, това според вас ще има ли някакъв ефект? Всъщност, самия въпрос показва, че вашия въпрос, че наричате за това деяние, това нещо крайна мярка, показва, че наистина нещата в училище вече са отишли до там, че училището не смее да наложи никакви санкции. Всъщност, тежестта на санкцията показва тежестта на нарушението. Аз не мога да си представя, добре, кое е по-голямо нарушение от това да изкараш 1200 души и още 3000 родители и баби и дядовци навънка и да объркаш. Не мога да си представя, но всъщност да, това е в нашето училище, че дори при такава провинение тази санкция изглежда. За мен тя е много естествена. За вас е приемлива, така ли? Приема ли си, например, от другите ваши колеги? Приемат ли го като предложение? Естествено, но процедурата за налагане на такава санкция е доста трудна. Там се пише до Агенция за закрила на детето и така нататък. Освен това, родителите имат 14-дневен срок на обжалване и докато тече този срок на обжалване, този ученик трябва да седи в училището. Така е по закон. Определяме го като крайна мярка, защото не е ли по-добре да се каже с последно предупреждение за изключване. Така и детето, и родителите знаят, че ако още веднъж това се повтори, то ще напусне училището. Не първо, не второ, а последно автоматично предупреждение за изключване. Не е ли достатъчно така да кажа тази обица на охото, за да знае детето, че е сгрешил? То пак не е изключване, преместване в друго училище. Да, но следва доста административни проблеми за родителите, за детето. Такова, примерно, такива наказания в закона са предвидени за 11 извинени отсъствия или за пушене на цигара. Преравняваме ли ги тези три нарушения? Нещо повече. Аз и мисля, и така и в други държави, родителите на тези, на такива деца, да плащат някаква глоба. Това е нещо голямо. Ние го неглижираме. Децентчество добро, 1200 деца мръзнат. Ами представете си какво ще стане, ако тръгвайки си тези деца за вкъщи, някой дете го блъсне кола или му се случи нещо, щупи крак. Идеята на тази санкция да учениците да разберат, че ако ги хванат, защото те си мислят преди това, че няма да им се размине, така да кажем. Че просто нещо лошо, просто корно им се променя живот. За да знаят, да не си помислят, да не се опитат. В противен случай, ако за това не може да наложим тази санкция, по-добре изобщо да изчезне от закона. Просто да няма такава санкция. Каквото и да направи ученика, сега два пъти, примерно, по тая логика, ако пребия някой, да кажем, и той лежи в болница 30 дена, да го предупредим и вече като пребия втория, вчера видяхме ония ден убитите жена, имало е там предупреждение за убиеца, нещата работят по подобен начин. Господин Александров, сега по отношение на тези бомбени заплахи, погледнем към тях, имаше там различни мнения за това какви трябва да бъдат мейлите, имейлите на училищата. Трябва ли според вас да преминете всички училища към един домейн, към една единна система, която да бъде към Министерство на образованието, така че, както казват и експертите по киберсигурност, по-лесно да бъде установявано откъде идва този сигнал за бомба? Да, безспорно, че трябва мерите, но между другото трябва да ви кажа, че мерите, които ги показаха по телевизията, са от база данни от преди 11 или 12 години. Примерно на 51-во училище беше СОУ 51 АБВ БГ, който не е наш мейл от 8 години. Неактуален стари мейл. Да, той е неактуален. И ние всъщност затова и не сме го получавали. Ние си имаме друг, който е 51-во СКУЛ БГ, нали, който е проследим и така нататък. Безспорно трябва всичките мери да минат към
една структура и да могат да бъдат проследявани. Имат ли достатъчно свобода директорите, защото и за това се заговори, да могат да вземат сами своите решения? Ето, главният секретар на МВР, така да кажа, ви се скара миналата седмица, че има свободи от страна на директорите и си правят каквото искат. Къде е баланса? Вие хем да възпитавате децата, хем пак да спазвате инструкциите на МВР. Ние не искаме свобода за взимане на това решение. Тази свобода я даваме на специалистите, на експертите. Това са хората от МВР. Ама в същото време ви карат да обикаляте етажите на училището и вие като сапьори да си търсите бомби. Къде е там границата? Според мен трябва да се процедира, да се усъвършенства тази процедура. Някои думи да им се изясни значението, защото го слуша главният секретар. Той каза, ние имахме предвид предварителен оглед. За мен това е естествено. Ти и вкъщи, ако имаш кражби или нещо друго, първо те пита, нещо съмнително не забеляза. Ако напишеме в процедурата, че фактически идвайки полицията в училище, пита нещо съмнително ни забелязахте ли? Ние кажем, да, в 101-я стая забелязахме това, в коридора забелязахме това и те отират там. В този смисъл трябва да се разбира. Господин Александров, и финално във връзка с бомбените заплахи, да ни кажете, видеонаблюдението пък трябва ли да се засили в училищата по някакъв начин, за да има и по-голям контрол? И случайно, ако има такива влизания от други лица в училище, да бъде установено веднага? Ние в повечето училище има видеонаблюдение в коридорите на входа и всъщност ние преди да започнем разговор си говорихме, че имаме добро видеонаблюдение, имаме чек с там карти и така нататък, но много родители влизат да видиме детето, да занесе раничката и понякога те се сърдат, ако не ги пуснем. Но трябва да избереме компромиса в много държавите, например Англия, Испания, Америка. Родителите наистина са до входа на училището и това е цел сигурността. Тук най-важна е сигурността на децата. Разбрахме, търсим баланса. Благодаря ви много за този разговор.